Здравейте! В днешния епизод ще видите един розов банан, муса велутина, така го пишат в българските сайтове. Да приемем, че така се изговаря. Този розов банан ще поникне, той е поникнал всъщност, и ще стане много голям и ще дава банани, които ще ядем. Това е първият ми розов банан. Да го приближим. Първият ми розов банан, който пониква, доколкото имам информация, е изключително сладък. Проблем за него е, че може би не става за търговски цели, защото има изключително много семена. Вътре е пълен с семена, семеначета, които не са много приятни, може би постоянно човек да ги плюе. От тая гледна точка за търговски цели може би не е много подходящ. Семената са големи колкото зърно на черен пипер. Между другото, когато получих си тези семена, и те бяха доста сухи. Доста сухи, аз си мислех, че от тях нищо няма да стане, няма да излезе, но ето виждаме, че факт излязло е. Не съм ги държал във вода, нещо такова, стратификации не съм правил. Сложих ги малко в хладилника, може би за 4 дена на студено във фризер. И директно ги насадих после в тези джифита. Ето да се види малко повече от целия пропагатор. Това, което може да видите, е, че има зелена плесен. Но тя, предполагам, няма да е фатална, няма да спре развитието на останалите. Големите джифита са пълни с пал-пал семена, малките с този розов банан. И така. Общо взето просто исках да покажа тази радост да споделя, която ме изненада преди броени секунди, че е покълнал този розов банан. Ето го. Това е първият ми розов банан. Изобщо и първи банан, но аз не бих гледал обикновени банани и изобщо никакви обикновени неща. Та, ето го. Пак можем да го видим от друг ъгъл, от друга светлина. Ето, вижте какъв красавец е. И така, ще трябва да прочетем в каква почва да го засадим, за да не го умориме. Може да има специални изисквания. Друго не е изникнало, но и един за сега е добър знак. Да се надяваме останалите покълнат и да ги засадим. Ами това е, ако ви е харесало днешното клипче, може да се абонирате за канала, да поставите палец нагоре, за да се изстреля клипчето в системата на YouTube, да се показва на хората повече, съответно като има повече палци. И това е в общи линии. Ако ви е харесало това клипче, изобщо нещата, които снимам останалите клипчета за екзотични плодове, може да се абонирате за канала. Айде! Чао, чао. Чао!